Бургас е третият град, в който гостува родопският цвят на Николай Хайтов, претворен в платната на Елица Гигова. Преди това изложбата бе представена в Лондон и Смолян. Тя ще остане край морето до 8 август. Сюжетите в платната и техният колорит са вдъхновени от ярките цветове на родопските изгреви и залези, на родопските носии, черги и халища и от контрастите в разказите на сладкодумния дядо на художничката. Разказите, които заедно преживявахме, когато той ми разказваше по време на срещите ни в могила, където излизахме сутрин и правихме проверка на птиците, животните, а също така и една среща. Тук в изложбата има картина, която е от срещата ни в Велико Търново, когато бях студентка, и той ме посъветва да се хвана за корените като родопчанка, да се хвана за чергите, носиите, за ярките цветове, които представляват Родопа планина. Освен рисунките, в морското казино в Бургас са изложени и оригинални колажи в мисли на Николай Хайтов и илюстрации на негови произведения върху истински шумки от габър. Един такъв колаж получи като подарък от авторката и телевизия Скат. Както и книга с автограф от Елена Хайтова. Какво можем да научим от най-новото издание, посветено на нейния баща Николай Хайтов, разказа самата тя. Има много нови неща, които ще научат, които не са били включени в досегашните ми. 4 за Николай Хайтов и 3 за Никола Дигов. Най-напред за Николай Хайтов ще разберете много интимни неща от неговата лична кореспонденция до най-големия му приятел, останал му верен за цял живот. От младостта, от неговото следване, Хайтов е изключително откровен в тези свои писма и отново слизаме до неговото детство, до неговото студентство, изключително бедняшки, в които е живял Хайтов. Освен това, ще научим много доста подробности около създаването на филмите «Капитан Петко Войвода» и «Козият рог». От Бургас изложбата «Родопският свят» на Николай Хайтов ще отпътува за Асеновград, след което ще бъде представена в Стария Пловдив, където от 17 до 25 септември ще се проведат Хайтови дни.